Здравейте, твичери! Намираме се на един откъс от реката, където се е образувало малко езеро и всичките кефали са се набили в него. За съжаление, то пресъхва, така че ще трябва да хванем кефалите и да ги пренесем в реката. Спасителната мисия започва, а те са хиляди! Вижте ги ето там! Ай! Почваме ги с CC38 Twitch Fishing цвета. Румката гледам, че и той е служил. Такова стартирам! На по 5 лева, кой ще хване първи? На по 5 лева, давай! Старт! Ей, това лети, бе! Йо! Празно метна. Абе, това са оклей, бе! Ти си оклей. Ма не, бе, нещо ги гони, бе. Оклей са. Я гледай какво са, я. Румка, милиони са, брат! Милиони са! Няма може да хванем един кефал, те тия кефали са преяли. Хора, виждате, това са милиони, милиарди оклей. Няма как да хванем хищник при толкова оклей. Просто не мога да си представя, хора. Това е ненормална работа. Аз толкова риби на едно място не съм виждал. Лудница, лудница, лудница. Хиляди милиони рибки. Сега ще взема Уестингкама, за да видим има ли някакви хищници сред оклеите, да помятаме малко Уестингкама, защото аз тук не виждам как изобщо ще хванеме хищници. Ето го мястото, където точно реката се е отцепила. Виждате, отстрани е реката, а това е гьолчето, за което говорим. Strong Wind, положението става лошо. Приземявам дрона, защото скоро ще стане 20 метра в секунда. Ето го, въпреки милионите оклей, избраха CC38 Пят Twitch Fishing. Падането ли те за? Ма то е хубав. Докато аз мятам камерата, румбаки са ги корми. Хубав ли е? Като това, бе. Да. Чай, че и аз починах да върта бързо. Румен ги набара, докато аз мятам камерата. Е, сега ще видя дали ще хване яс едно. Там ли са? Верно, бе! Мятане, удар, клензилка! Ето откъде идва реката, от тук има изход. Метай, метай, може да спанеш някоя штука на камера. Късно точно при мене, късно. Чая ви да има ли ги или беше случайност. Верно, бе! Гледай, там нещо ги гони. Хуя с кленчаци. А там са се събрали всичките ли? Ма като вземе, ако не вземе спадането, а-а. Е, сега. Видех опашка зад него. Аре, бе. Сам се на дъни, брат. Сам се на дъни. Страшен кеф. Започнахме ги гол след гол. Жалко, че моята въдица е там. Изек на Румен. А той какво снимаш тази камера, бе? Камъняци. Я да видиме. Еви го кленчето. Оп, чакай, че ще ни оплете. Хоп. Ело е. Супер кефалче. Ето го. Супер кефаленца. Пускаме Уестингкама, за да ви покажем какво има в това езеро. Почваме штуките. Първо искам да тествам ета макара Зеус. О! Ей, изтървах я! Ей! Ей, изтървах я! Хубава штука се пусна и я изтървах. Казах ви, първото мятане Pointer SSR. Това е ненормална примамка. С първото мятане ми удари. Хубава риба и се метна направо с първото мятане, човек, и излезе, ама я много яко я забучи. Няма да се такова и се откачи. О, ковнахия. Ковнахия на океаната. Ей, това е хубаво. И, що върви толкова тежко, бе? Малко щукле, човек, как сгъна. Как сгъна океаната? Не се откача. Ей, хубаво щукле, бе, мерно. Не е малка. Не е малка. Океана, бейбе! Ууу, найс. И макарата и сработи авансеца. Ето я океаната. И се дърпаше доста добре. За малко ми забия куката. Ай, вече мога да ловиш и ти. Как напъна и си напъна мъжката. Та риба си удари и зверски, хора. Мани шега, мани майтап. Сега ще ви покажа, воблера е много бавно потъваш и това ги водява. Точно на паузата ме здранча. И я взех елтелния дървета е там. Ще се опитам да ви покажа кадри. Макаричката се представи отлично. А и на тоя воблер тая големи надежди. И той ми сработи страхотно на дрън крейзито.
океанът. Бавно потъващото си сработи. Съспендинг към бавно потъващо. Тая камера ви донесе тия готини кадри. Може да видите линк вдолу в описанието. Ай сега да освобождаваме рибката, да не я мъчиме. Куките на дран кредито са безпощадни. Да връщаме рибката обратно. Хубава штука и пак съм без кеп. Забъркнето както вика це. Хванахме я за въртлето, както каза Ценко. Аре, Насио! Фанали, браво, бе! Хубава! Както казва наш Ценко за въртлето. Има кеп по колата. Браво, майко, че браво. А, добър ли съм, а? На воблер, но ние където казах зеления. Да, я пуснах Ники да я фане другия път. Yes, one pike attacks my camera. Yes, without lure. Hello, how are you? Hello. This is for you, for perk. Reel and this is not. Reel and jigs to try the perks. Thanks. Hello, my friend. How are you? How are you? Thank you, fine. You are fishing 2 hours, 3 hours, 1 hour here. And without lure, there. Just to see the camera. Yes, there. Yes, because it's very clear. And it was pike or chub? There are many chub there. Yeah, yeah, I know the chubs. But I catch one pike on this on this lure. But take the lure just to see the camera without the and one pike doom and take the camera. This is new camera. Very small, yes, 40 grams, not like big one like the yesterday. Yeah, yeah, yeah. We try it on the boat trolling. Pike? Yes? No, lost. Lost? But pike? Yes, pike. Huh? Sure? Yes, pike. Yeah? Here, exactly here. Не знам дали успяхте да го видите тоя удар, обаче беше епично. Много як удар беше. Обаче лапът плахо, може би заради камерата. Човек, удари ми! Пускай, пускай, брат! Пускай! Пускай, пускай! Не знам штука ли е клен ли е май... най-трофейният клен, който съм хващал. Майко мила! Това беше огромно, само видях главата. Скача като пастърва, мога и пастърва да. Глед какво прави! Бам-бам, бам-бам! Бам-бам, бам-бам! Кеп имаме ли? Не. Кой за кепа? Кой за кепа, че това е голема риба, бе, луд? Лапна силикона. Ще го лапна, дай, дай, че това е голема риба. Е, там ще извада на това. Майко! Трофи, трофи! Трофи, чъп! Хора, това е огромно. Дано не се откачи. Дано не се откачи. Този Вали Хънтър ми върви на трофейни риби. С това друго, освен трофейна риба, нямам. Штука трофейна, разпер трофейн. И сега записвам и трофеен кефал, но това без кеп няма да може да... Оооо, имаме кепа! Ненормална работа! Как ме взе в течението, този звер просто не е истина. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, като шаране! Бате като шарковец! Това ли, това ли взе, какъв ли кеп взе, бе? Майко, майко, ей, лъпнало е цел от CC38. Twitch Fishing цвета го е взел in the gus. Абе, някакъв кеп не имахме ли ние голям и истински, бе? Топни кеп, пак сме без кеп, пак без кеп, батко, пак че изпускаме трофейни, мале, е това вече е риба, хво, към 2 кила звер. Качил се една милимунда. Стига, да не го напълвам, малко ли се е закачил? Е това е звер, хора, майко мила, над 2, е това е страшна тепсия. Майко мила! О, къде бе, батко? Цецето е в газа. Гледайте за каква риба става на въпрос. Огромен, огромен, огромен кефал. Даже сега ще го премеря. Чъп! Е, това е, хора, ненормална работа. Дойдохме за штуки и ударихме трофейна клензила. Сега очакваме и штуката. Това видео ще бъде невероятно, така че праскайте лайковете и се абонирайте, защото ви очакват само интересни неща. Айде да го мерим! И румбата удари един. Добре, аз докато снимам моя, и Румен закачи един. И той ще е огромна буца.
На какво го удари, майка? Ама на какво ти удари? На Twitch Fishing цвета, CC38-та, шампиона за големи тупалки. Мао, като гледам как му криви. Огромно ли е, бе? Да освобождавам за моя, снимаш ли? Лендах и на Румен. Румен го удари на усичката, затова му е по-малък от мое. Записвам твоята най-гус. Еди, два, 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 е това е. Мега дабл, мега дабл. Те, тази въдичка е убиец. Не, затова обичам да ловам с тебе риба. Защото ловиме каквото си искаме. Ловиме каквото има. Според местото. Его е. Два тупана на въдици близначки. На вали хънтерите. Ненормални риби. Моята естествено е много по-голяма, защото Румен не използва правилния цвят. Големите обичат агресията. По-малките ядат усичките. Еге. Оха, виждате и двете риби са капитални трофеи. Ненормална работа. Е, това беше добро. Е, това беше добро. Риболовата първа започва. Ай сега за втория клен станете членове и набийте по още един лайк. Е, това му се вика. Саки се сега ни даде тая кутия и вика тия важи ли са и Румен вика, че ги е забрал от миналия път. Сигурен ли си? 100% бе, сме още ги търсих в нас и ги нямаше, викам края, дали са в колата или... Ма не си го вил сега сте. 1000% бе, човек. Искаш да кажеш, че са две седмици тук. Да. Некой е изпуснал. Е, тая новата къде е в края, тая. Коя? А, тия дамките ли? Гном. Стига бе. Е, бати късмет. Баш късмет, майка. Подарим само човека на кой квато. Да си избере каквато иска. Ето и тая се скъсах да търса. Сакис, he forgot this box, not now, last time he came. 100%, yes. Страшен късмет извади Румен. Две седмици му стои тука кутията, а Сакис не можеше да повярва, защото каза, вика, всеки ден има тука поне по 2-3 човека на това място. Как не се да намерили и не се да видяли, не знам. Сега ще се опитам пак да подам на щуката, която взе преди малко и я откачих. Дойдохме тук, като очакваме мега лошо време. Беше рай, буквално пролет, лято. И изведнъж си дойде лошото време и вече сме с зимните якета. Смени се 10 пъти времето. Чухме, че някой е хванал огромна щука. Да се надяваме, че и ние ще ковнаме така. Няма да иска да повтори вече. Не е глупа. Избяга штуката с 300. Много хубава штука и избяга, защото ме видя я. Не. Ей, как избега с 300, като видя при мамката. Най хубава риба. Оу, удари, удари и го изтървах. Майко, шарана смукна. Не иска, не иска штуката да смукна, обаче шарана смукна. Я да видя дали ще повтори. Засмука канибалчето. Паси, дивак. Това ако го бех засекал и ако го бех фанал, щеше да е... епично. Не знам дали го виждате, сега идва към мене, даже се приближава. Не, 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 вече знае, че е опасност. А, видях тази штука, дето я видях миналия път, сигурно е поне 3-4 кила. Сега ще се пробвам с канибалчето да я ковна. Дава назадна, видя, че при мамката се оплете. Ама ти канибал. И избяга. Хубава штука. Много хубава штука. Брутална штука. Не, тук е много бистро. Няма въобще как да се излъжи да ми удари така голяма штука. Аз имам 4-5 кила риба. Всеки път ме вижда и си отплува. Казах ли ти, пускай камерата? Казах ли ти, служи Twitch Fishing в цвета, нема! Усичката, а не, ти усичката са. Ем първи метна. Поне за стативката, не мога ги ловиш. Пей от тук. Оу, оу. Звер, звер, звер. От много голяма буца, хора. От много голяма буца. Чудовище. Викам аз на Румен. Леле. Пак същия звер. Пак същия звер и отново без кеп няма да стане. Леле. Ой, то може да го измериме, не? По-малък е. По-малък е, ама пак е към 1.5 кг. Давай кепа, че и той е буца. Как ме зе, братко. Страшен кеп. И тая въдица как ги мори. Значи, гледай, дал ти преднина 2 каста. Толкова. Казах ти какво да сложиш ти, не. Забравили сме кепа. Румен си забрави. Значи аз тука си забравих едни найкове.
За съжаление, като се върнахме след 2 месеца, найковете ги нямаше. Румен си забрал кутията преди 2 седмици. Не, я намерихме и кепа сме го забрали. 4 часа стоеше е там, дед хващахме другите кленове. Его е, буцанина. Добре е лапнал, както виждате си е лапнал целият воблер. Тая въдица обаче как ги мори. Опа! Опа! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ще измериме кепа. Ела, помагай, бе! Супер рибок! Сега ще измериме рибата първо с кепа, после само кепа. Така че да не я нараним. 2200 с кепа. Взимавай среднощния влак! Пак ще ги снимаш двама! Епа ти въдичката. Моя е точно кило 630. И е доста по-малък от миналия път. Его са и румбакиса. Оу! Служи правилния цвят и той записа майка. И той е некъде толкова. Айде! Пак дубал. Историята се повтаря. И той е горе-долу толкова. Няма го мъчим. Чудо, чудо. Две дублета посред зима. Хвил си ми е заметал тоя румката. Служи и той правилния цвят и той удари буц. Е, баси му кефа. Страшно, страшно, страшно. Сега няма и кой да ни снима и двамата. Е, бати кеф. Рибите са по кило и 600, кило и 700, но не беше над 2 кг първи. Тия са като това плък е тифана. Да, да. А обаче как дърпат човек? Дърпат, дърпат, дърпат. Страшни буци. Въдицата ги съсипва, румката и той, и той взе така. Ай на бако буците, че ни изтръпнаха ръцете, кленове по 2 кила. Ох майко, гуси, гуси. Давай да връщаме тия скубари в водата. Ай са. Леко и синхронно плуване. Ело. Давай. Едно, две, три. Ох, какво. Е, то стана с въдица. Е, това беше добър завършик на риболова. За днешния ден. Утре продължаваме, така че не сменяйте канала. Получи се невероятен рибов, въпреки че не хванахме това, за което сме дошли. 5-6-7 кг штуки, но пак се получи много, много интересно. Сега съм тук и дебнеме дребни кленчета. Само на какво ги дебна? На топ цвета. Е, сега хващаме една штука в тъмното или ще ми пригризе, или ще я хвана. Или ще вземе пипенчето. Хоп. Както винаги ще станеш, ще хвана штуката. Оооо, и то хубава штука. То напипена, хора. И то напипена хубава штука. С 0,20 повод. Отново на... Лоли Хъмтъра, беби, май е отвън, а камерата не работи, падна батерията, винаги така става. Обаче штуклето е хубаво. О, мата е така ще направя, вие какво си мисли? Хубава штучка, мерна. О, отвън, отвън се е хванала, ето, падна телефона. Ето, хубава риба и то, о, тя си е кило и 2,300 на шега на майтап. Абе, тая пръчка верно ми фаща само големи риби. Знаех си, че ще е ковна. Цял ден те дебна. Ела, излизай. На скот и пипам. Е, там ще я изтегла. Леле, леле, къв вятър. Какво чудо. Е, това много хубава риба. Това ще бъде чудесен завършък за видеото. Стига да я изкарам. И да не падне телефона в водата. Тискайте палци. Ох, ох, ох. Оф. Хора, това си е много хубава риба. Аз чудя защо така дърпа и е ударила точно където трябва. На връхчето. Леко, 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 леко. Изи гъру. Тя си е 2 кила риба. Вижте къде е ударила. Супер рибок. Леле, леле, румба! То не чува. Глух е на умирачка. Това си е топ риба. Та е по-голяма от тая, която я хванах днеска. Това е една много добра примамка на ASM Pippen 65. Лови абсолютно всичко и е suspending. Супер рибка, хора. Това си е към 60-65. Ей, направи ми кефа слайд. Значи верно, вали хънтера, хвървали с него, хващам. Цял ден днес мятам за штуки нищо, слагам вали хънтера и бум! Пак риби под 60 см, тази въдица не лови. Е страшен кеф, на къде ми е? И на Румен май също. А и другото, което е въдицата, е все едно се усеща, че е от една част, защото предната и част е два пъти по-голяма от задната снатка. Е, страшен кеф! Не забравяйте да се абонирате, коментирайте отдолу коя примамка най-много ви хареса от клипа и ще имате шанс да я спечелите. Хора, даже леко съм си подценил штуката 7-800 грама, друг път кило 920. Рибата си е 2 кг, откъдето и да го цкош. Хванах я зад хрилете
и там има едни кокали и направо ми срязаха пръста брутално. Трябва да си сложа лепка, но страхотен завършек с 2 кг штука. Метъра не съм го взел, обаче рибата си я бива. Направо уникум, уникум. Но ме сряза адски много. Затова винаги внимавайте и безопасността на първо място. Ай и доскоро, не забравяйте да се абонирате и може да станете член на канала. По този начин помагате да се развиваме. Аз съм ви подготвил мега изненада, която съм наскочил възможностите си. Ще направя нещо, което никой не е правил в България. Благодарен съм ви за вашата помощ от началото до сега. Постигнахме адски много. Ай! Оп! Все още нищо не е свършило. Да покажа на Румен къде хванах с Скот и Пипа на една и ударих още една. Виде ли Румка къде и как? Ей, кой си ги може, си ги може, майка. Скот и Пипин. Ето я въпросната океана, вече с нови цветове. Океаната може да я видите под водата как играе, направи се ми уникални кадри, има даже как я и удрявиш тук. Това е нов цвят, слаймов гръб, Green Dream. С нетърпение очаквах нещо зеленичко и ето го, че дойде. Аз съм им фен на океаната. Твичингов воблере, държи в течение, тежък е, предназначен е за лавраци, лови успешно штуки, изключително добър кастинг и много добра игра на твич. И държи и в течение. Това отива при мен.